Разпространява Божието Слово, за да може да стигне до възможно много изгубени души, които нуждат от напътствие към истината спасение. Агей, глава 1. През втората година на цар Дария, в 6-я месец на първия ден от месеца, биде Слово Господне чрез пророка Агея към Зоровавеля, син Салатилиев, управител на Юдея, и към Исуса, син Йоседеов, велик иерей. Тъй рече Господ Саваот: този народ казва: не е дошло още време, не е време да се строи дом Господен. И биде Слово Господне чрез пророк Агея: а за самите вас време ли е да живеете в своите украсени домове, когато този дом е запустял? Затова сега тъй казва Господ Саваот: обърнете се с сърцето си върху вашите пътища. Вие сеете много, а събирате малко. И ядете, но се не насищате. Пиете, но се не напивате. Обличате се, а се не стопляте. Оня, който изработва заплата, изработва за пробита кесия. Тъй казва Господ Саваот: обърнете сърцето си върху пътищата си. Възлезте на планината, носете дървета и стройте храм. И аз ще благоволя към него и ще се прославя, казва Господ. Очаквате много или за малко, и каквото донесете вкъщи, това ще развея. За какво, казва Господ Саваот? За моя дом, който е запустял, когато пък вие тичате всеки към къщата си. Тъкмо поради това небето се затвори и ви не дава роса, и земята не дава произведенията си. И аз повиках суша върху земя, върху планини, върху жито, върху гроздов сок, върху дървено масло и върху всичко, което произвежда земята, и върху човек, и върху добитък, и върху всеки ръчен труд. И Зоровавел, син Салатилев, и Исус, син Йоседеков, и целият останал народ послушаха гласа на Господа своя Бог и думите на пророк Агея, като пратеник на техния Господ Бог, и народът се побоя от Господа. Тогава Агея, вестител Господен, изпратен от Господа, рече на народа: аз съм с вас, казва Господ. И Господ възбуди духа на Зоровавеля, син Салатилиев, управител на Юдея, духа на Исуса, син Йоседеков, велики иерей, и духа на целия остатък от народа. И те дойдоха и почнаха да работят в дома на Господа Саваота, своя Бог, в 24-я ден на 6-я месец, през втората година на цар Дария. Всеки, който си мисли, че не му е време да последва Господа, много жестоко се лъже. Не е време днес да последваш Господа. Нито в идните часове, нито в този час. Време да последваш Господа е точно сега, веднага. Точно в тази секунда дори, защото следващата не ти е обещана. Тъй казва Господ Саваот: обърнете сърцето си върху вашите пътища. Много добро би било за нас да анализираме нашите собствени пътища, вместо да гледаме все чуждото и да го осъждаме, и така да можем да изкореним всичко мръсно в нашия живот, разбира се, чрез помощта на Господа. И целият народ послуша гласа на Господа своя Бог и думите на пророка Агея, като пратеник на техния Господ Бог, и народът се побоя от Господа. Точно това трябва да направим и ние, а именно да слушаме със смирение какво казва Бога. А за да разберем какво ни казва Той, трябва да сме в Неговото тяло, Светата православна църква, която бива водена от Светия Дух. Иначе, със сигурност, в един момент просто ще започнем да служим на себе си. Домът Господен като образ на душата. Много отци, например свети Йоан Златоуст, свети Теодорит Кирски, тълкуват храма като душата на човека, в която трябва да обитава Бог. Когато човек украсява своя дом, но оставя душата си пуста, без покаяние, без молитва, добродетел, тогава той повтаря греха на Израил. Размислете за пътищата си. Отците казват: това е призив към самоизпитване и покаяние. В стихове 6 до 11 Бог говори за много труд, малко плод, яде без насищане, печалба, която изтича.
Отците виждат тук духовен закон. Когато Бог не е центърът, дори благословеният труд става безплоден. По молитвите на днес честваните светии, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилай нас. Амин.